за беда, няма никаква следа. Хей, да го носно не се горещи, намерихме писмата. Хей, ура, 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 тук са детските писма. А сега, време е за веселба. И разбрахме, че капитани писар са откраднали писмата. Не ми лясва! Не само лъжци, но и крадци. И как ще ги открием сега? Сетих се, приятели, ще свърна да обучи, газика, потешителите добри, тя дивите ще лови. Я вижте какво откри в гората. Добре, че забавя сняг и аз. Последите, право при застолниците. Какво да ги правят тези хулигани деца? Да ги накажем. О, няма ли един приятел да каже, че не съм предател и Бог да вдигне защита, без даже някой да попита. Невинено подозрение, вплели на общественото мнение. Така ли ще живее вечно без отношението вечно? Аз прося само малко вяра, като бедняк на тротуара. Лежа пред вашето приверие. Какво ще кажете, деца? Да им простим ли? Да им простим! На вечерието на Коледа всеки трябва да прости и да повярва. На вечерието на Коледа всички трябва да бъдат приятели. Веднъж годината се спуска тихото и свята нощ на Христовото Рождество. Да, само веднъж годината е Коледа. А накрая да запеем весело, да се посмеем.
Скъпи ученици, родители, коледното тържество, което видяхме, беше подготвено от ученици, участници в клубовете по проекта Образование и междукултурно общуване без граници, финансиран от Центъра за образователна интеграция на децата и учениците от етническите малцинства. В навечерието на най-прекрасния, на най-християнския празник Коледа, нека отворим сърцата и душите си за доброто. Нека направим всички равносметка на това, което сме извършили, на пътя, който сме извървяли и да се убедим, че когато сме заедно и единни, можем повече. Нека се множат успехите на нашето училище. Нека всички, които помогнаха за реализирането на това тържество по проекта, имам предвид родители, бъдат винаги наши помощници в дейностите, които извършва училището. Честита и весела, и здрава, и много щастлива Коледа желая на всички! А новата 2013 година нека да е много успешна за нашето училище и за всички вас.